Здравейте! New customers. Това е началото на един нов канал. Казвам се Фифи Пирото. Но аз съм всъщност Филип. Ми викате Фифи Пирото. Така се казва, не ще играем на Brawl Stars. Сега първо, защото започвам с първото видео, аз съм имал някакъв прогрес. Сега събирам за Крол. Ще ви покажа малко из целият ми акаунт, преди да почнем да играем. Значи, събирам за Крол. Ми става 3800 кредица, за да получа Крол. Събирам го поне седмица вече, 2 даже. Се нямам батерия. И да. Нека си изберем геройче. Мисля да започнем. Всъщност забравих. Показваме на купи на 4308. Много малко купи знам. Приятелите ми по 15 I'm so gonna win everything. Special ID. На ранг съм 3. Бронз. Бях на силвър, обаче преди някаква причина ми се бегна телефона. И да, нямам търпение да стана Diamond или нещо. Легендари. Аз съм точно тук. Преди бях на втори силвър. Обаче телефона ми се бъгна. Да. Бях на първи силвър. Сега съм на трети бронз. Нямам идея. Какво? Това Рико ли е? Каква игра се? Рико и Фушет. I am not sorry. И след като сме погледнали, нямам код, нямам нищо. Да, добре. След като сме погледнали, искам много приятно да ви кажа честита нова година, да се живи и здрави на всички. Пожелавам имен ден на всички носещи името Васил. И не знам всъщност как е Васил в женски род, но пожелавам и на вас, които имат Васил в женски род. Не съм особено сигурен как е. Да. Всъщност сега започваме да играем играта. Всъщност сега избирам на нокаут. Има един ден, докато не свърши този сезон. Сега започваме да играем с Рико, защото като гледам... Какво? I'm so gonna win everything. Имам някой, който е с Макс, тук като гледам само с 2. Нека видим. Нека ме само трет. Имах някой наистина, който имаше върху. Шели? Не вярвам, не се вярвам за Шели. Не. Той няма изобщо такова. I'm a cool cat. Добре, нека забравим за всичко и с кой гера бях. Не, няма съм с Рико. Ще играя с Франк. Почна Бробол. С него сме Бробол. С Франк. С Франк. С много добър на Бробол. Истина. Гошото седи тук пред мене. И не мога да се взема. Гошото няма. О, не. Нямам никакъв късмет. Ще се замина както дойдох. Какво седи там толкова?
Новата манува. Опа. Май умрях. Аз ще да кажа умрях. Ай, да бъде. Казва, че нямам късмет. Абсолютно. Абсолютно нямам късмет. Подзон. Или не. Ще завършим като играем на моят режим на 6, което е малко гадно и неудобно. Всъщност си много трудничко. И връщам си се. Уитвам си. Свършвам се при MapMaker. С това играя Friendly Battle. Можеш ще играеш с роботи. Нет, нямам идея. Жалост. Добре, не. Мисля, че ще се присъединя в куpa, шегувам се. Толкова за нищо няма изобщо да влизам в него. Нямам планет, искам някой, където да има повече купи. Ето е. Купи и фокус. Той вече сме двама. Окей, влизам в някакъв рандом клуб. Аз като join, не знам. Добре, желам ви весели празници и чао!